Работа няма ядо. Айде, готов си. Сега си го фанал. Дигаш го по топачката в момента. Его е. Ловиш го отпред за мустаците. Не приказвай. Добре. Си му скачал куката фактически са. Има ли 20 кила? Нема. Тя откачи от... Да. Ти води. Айде, готово. Готово, откачил се. Празяя се да гледам. Риба. Его е. Его я го дръпам назад, да се види цели. Его. Приказвай. Снимай. Снимам. Що го връщате? А ти? Пусти там на местото, къде си бил. И сега. Коце, ексърси, сгръб си, опачка се. Сега се види целио. Айде, пусти. Айде. Оп. Айде, майсторе. Хей, фанаваме всичко. На, прегледай го изключи. Отстрани, нали? Не! Тук. Белото, да.